Днес ще ви разкажа невероятната история на Южен парк и какво се крие вътре в езерата. Никога не сте знаели, не сте и подозирали, че в този парк се крият такива водни обитатели. Тук съм хващал сом-албинос, големи щуки, големи линове, адски големи пастърви, за които даваха дори и по BTV, но за това след малко. Хващал съм огромна златна рибка, големуст, американски костур, гигантски сомове са ловени точно тук зад мен и има огромни шарани по над 10 кг. А най-странното нещо, което съм намирал, е част от калашник, изхвърлен в едно от езерата. Така и не разбрахме откъде и за какво служи. Причината, поради която правя това видео, е да спасим тези водни обитатели, защото езерата в Южен парк загиват. Тук доста деца израстват като риболовци, част от тях стават състезатели. Сега ще ви покажа две момчета, които буквално са се научили да ловят риба в този парк и двамата са станали добри състезатели и взимат първи места. Първият ми гивалей беше всъщност тук. Как е, момчета? Кой ще е първия? Да не сте гледали лайфа. Пичовете просто си нямат представа какви късметли са и как дойдоха тук без въобще да очакват и без въобще да са гледали лайф. Еми браво, е това ви е късмет. Кой ще вземе бъдите? Ти ли първи се докосна? Избирай си кутия. Избрах кутия без примамки, орах, обаче избрах кутия с 20 лева. Е, тия чисто нова, тая от батко ти Стефан Сотиров ми я даде за giveaway, така че и на него може да му благодариш. Ето ги първите участници в giveaway-а пристигат. Вече си малко пораснал. Драго ми е да те видя след колко 5-6 години. Там някъде, да. Здравей. Вече си доста по-голям и от мене. Преди ми беше до тук, след 5-6 години си над мене. Так, какво за тебе е Южен парк? Ти буквално си израснал тук, като рибар си от дете. Да, това ми е първа риболов ми е тук. Тук първа съм се научил риболов на всичко, на спининг, на плувка, на дъно, на всичко. Да. Тук е за много деца, това не е само за мене. Така ли? Както и той като цяло и много... И ти си от Южнопарската школа? Абсолютно. Да, да, тук не сме един-двама, много сме. Много сте? Да. Цяла армия. А сега да ми кажете, защото вие сте редовни, аз нямам толкова време да идвам, какъв е проблема? Какво случва с тия езера? Проблема е, примерно на този гео точно, проблема е, имаше много малка вода. Да, много... този постоянно се запушва, лично аз съм го отпушвал, даже съм плащал на хора да ходят да го отпушат, когато аз нямам тази възможност, защото той имаше година, в която беше пресъхнал и целият парк мирише на мърша тук. Да. Буквално не беше приятно, то не става въпрос само за риболова. Всъщност и птиците след като няма риба и те изчезват. А и другия проблем, който е, парковете обрасват. Това е от байтошово време, не е почиствано изобщо. Да, то така и не е хубаво. Не само за рибите, а и за хората. Да, защото те идват тук, хранят си патиците. Ето сега виждаме тук десетки патици. Скоро няма да има къде да плуват. Ти знаеш, преди това беше... Цялото беше, тук имаше една дупка и пак да. си живееха доста птици около него. Според мен проблема е тръбата, която запушва. Сега ще отидем да видим и там. Като цяло целта ни е да отидем и да решим този проблем по някакъв начин, а не ние да отпушваме и да правим от нищо нещо. Да, не можем ние дори да го направим, няма да се задържи дълго. Да, защото и ние сме се опитвали. И вие сте се опитвали. Да, да. То всеки, който посещава парка, малко или много се опитва. И то папур правиха опити да го чистят, обаче се взеха едни пари, изчисти се съвсем малко и го зарязаха. И то реално дали... само е тази дупка май се изчисти тогава. Не, тук изчистиха, но както и да е, резултата го виждаме на лице, не е лицеприятно, хората вече почти няма къде да хранят патиците, което всъщност е важно. Вие на този гьол какви риби сте хващали? Ами тук сме хващали горе-долу всичко, което има в този гьол. Хващал съм каракуда, червеноперка, платика, като съм видел на плувка, да. Костур, щука и бас. Да. Той също е състезател. Браво! Сега ще ви покажа едно място, на което още преди да почнете да ловите риба, имаше адски много риба. Сега е обраснало изцяло, няма нито вода, нито птици. Айде да ходим. Ти едно воблерче. Ей, взе цецето! Я си ми дай цецето! Ходим. Значи, е това е място, което ви показвам. Както знаете, лятото, това е напълно обрасло. Да, няма да. Нито птици на него, нито риби. Аз тук съм хващал щуки, хващал съм големи костури, а вие сте чували истории за линове. Да. Линове, каракуди, шарани. Лина, за тези, които не знаят, е много рядка риба.
вика ти още блатна пастърва, много красива риба. Вие сте хващали в Южен парк ли? Най-големия ми е в Южния парк. Сериозно ли? Да. Това, което апелирам, нали, е да се заемат хората от общината и да почистят гиловете, така че да са хем благоприятни за риболов, хем да са окей за птиците, защото като обраснат се приключва всичко. Не знам дали повечето хора осъзнават, обаче това е нещо райско, което имаме ние тук, защото от едната страна имаме езеро, 5 метра по-натам имаме река. Елате да ни разкажете вие на реката какво сте хващали, аз го разказах. Побити ви. Ние ще говорим за риболов в градски условия, риболов на пастърва недалеч от центъра на София. Ще бъдат ли зарибени градските реки, извиращи от Витоша? Нека да видим в репортажа на Радослав Чулаков. Реката, която минава през Южния парк в квартал Гоце Делчев, е пълна с боклуци. Според Михаил обаче, е пълна и с риба. Тези рибки при дъждове или някакви други неща, примерно ако нямат храна, те слизат надолу, защото в градската част тези реки стават по-големи, както сме тук в момента в Южния парк. Тук съм хващал пастърва балканска 55 см. Пастървата е уловена на подобен такъм и на мястото, на което сме, в Южния парк. Балканска пастърва с тегло 1 кг и 300 грама. Рибата си живее съвсем комфортно в градската река, която ние смятаме за канал. Риба няма да видиш. И ето, буквално правим една, две, три, четири крачки и виждаме реката. Вие да ми разкажете какво сте хващали в тази река и какви емоции ви достави на вас това градско поточе. Ми в тази река аз лично съм хващал кротушка, черна мряна, балканска и американска пастърва и щука. Кажи бе, щука! Щука е такава. И я взехме в едно шише, отрязахме, сипахме вода и сложихме в един от гиловете. Да, да, защото тя тук, тя може би е изпаднала някъде от гила. Ами ние разбрахме, един дядо е тук е умирала, защото тук нямаше вода и е фърлил в реката. Ага, но и басове има. Да, той е спасил ми. Аз съм хващал и кефали. Не знам и дали... кефал, да. Да, и кефал. Значи тая река си е чиста и си има доста риби в нея. Аз съм хващал 55 см балканка по-надолу в един вир. Аз съм чувал страшни истории, бях тръгнал за работа и я хванах. Аз съм чувал истории за риби по 3-4 кила, такива като на огост. Буквално. Да. И това тук, ако не се изяжда рибата, може да се превърне буквално в рай. Идеята ми е тая река да направим нещо като сдружение или да говорим с сдружението, както са София Искър, както направиха уникални неща за една година. Вие сте ходили там. Да. Да. Виждали сте скамейки, хвани пусни. Най-важното да е хвани пусни реката, за да ограничиме набезите на местните месарчета тук, защото ги има много и има всичко много, се изтребва. Аз колкото и да зарибяваме, няма да има смисъл, иначе при едно сериозно зарибяване тая река ще загъмжи от риба. Да. То при вас, може би, вие идвате тук, защото няма нужда от транспорт, близо вие. Ами през седмицата, като някога ни кара насам, но там идваме тук да убием време. Да. Вместо да пушите цигари и да надувате балони. Да. Като Димов. Идвате за риба тук. Да. Е, това е нещо много полезно. Аз съм сигурен, че ако има риба, защото вие сте добри риболовци и дори да има една-две риби, ще ги хванете, но ако има много риба, съм сигурен, че се запалят още деца като вас. Да, той има деца по... Вече има запалени. Има ли? Има. По другите езера там има... Първото, което е с лилиите. Да, то там... единственото, което е горе-долу с нормално количество папури, нормално количество вода. За сега да. За сега да, но неща на него, така че може и да... Те първа ще става зле. Да, те зимата рибите умират там, има недостиг на кислород. Големите риби си тръгват зимата. Нали? Пускаме и лятото и зимата ги гледаме обърнати кореми. Да, като заледи езерото. Ние лично там сме пускали и шарани, и линове и всичко, но... Там буквално се е южнопарската школа на плувка, има адски мало, идват и дядовци. Да. Пенсионери идват, там съм виждал хиляди хора да ловят риба. И деца на по 8 години си хващат. Да. Не е проблем. Ние им показваме какво що, слагаме им хляб или червей и си хващат. А вие предавате нататък, защото тебе те учи дядо... Дядо Павел. А, павката. Тебе павката, дядо Павел те обучи тук на пупка. На пупка, да, той. Той те обучи дядо Павел и ти сам предаваш тафетата към малките. Да. Сега ми е интересно да отидем на това езеро, което е пресъхнало, буквално което е езеро на 25-30 години. И повече. Аз съм чувал легенди за там, но ще ги разкажем малко по-късно, да видим за какво става въпрос. Някои от птиците са обучени така, че да идват да ви взимат от ръката. Това е нещо феноменално, което за първи път може да видите. Синигерчи да ви вземе от ръката нещо за хапване. Просто трябва да ви се довери и да държите достатъчно дълго. Е, сега ще се... О, кацна, хора, невероятно! Вижте, като не го гледам, синигера ми е на ръката.
Е, това беше невероятно преживяване и усещане да ви кацне диво пиле на ръката. Сега ще ви заведа на един гьол, който е на 60-70 години. Виждате тук на пътеката как има един опасен клон. Този клон буквално може да падне на някой на главата, не дай си Боже, на майка с количка, където е точно на пътя. Винаги като видите такива клони, звънкайте на 112, реагират веднага и ги махат. Сега ще звъннем да се обадим да го премахнем. Колкото пъти съм звънял в квартала за клони, винаги ги премахват. Център 112, слушам ви. Здравейте! За един опасен клон в Южен парк на пътеката, точно до скулптурите на жирафите. На стълбите преди тях? Да. Михаил Петров се казва. Предавам сигнала към община. Благодаря. Всичко добро. Всичко добро. Винаги реагират от общината, до 1-2 дни ще бъде премахнато, ще видите. Просто трябва да подавате сигнали. А сега да се вмъкваме в джунглите и да отиваме в най-старото езеро с най-големите животни. Това е мястото с легендарния сом. Тук се носи легенда за сом 40 кг. Вие трябва да сте я чували тази легенда. Чували сме, да. От по-възрастните. Да, много пъти са го закачали, опитвали се да го косат, обаче тук понеже е обрасло и никога не са успявали да го хванат. Аз с очите си лично съм виждал, там бяхме разчистили една дупка, лично съм виждал такъв шаран около 10 кг, един черен. Също и него се опитаха тук старците да го косат, но никакъв шанс, защото се забива в попурите. Огромна красива риба е така. Да, ние наскоро бяхме видяли така около 5-6 кила шаран на брега. Умрял? Умрял, да, изсъхнал вече. Това е когато сте спасявали рибите. Вие какво успяхте да спасите от този гьол преди да пресъхне? Ами ние и още няколко момчета спасихме линове и каракуди. И един сом. И няколко щуклета малки. И това беше. Горе, нищо друго нямаше. Шаран не успяхме спасим. Да, а тук те кой знае какво умрял в папурите. Тук проблема да. Идва от там, че откакто построиха Парадайс, счупиха жилата, те сложиха една помпа, която не стига, реално тя захранва само горните две езера. Нулата и осморката, до тук не стига вода лятото и заради това пресъхва. Това за първи път пресъхва този гел, може би от 50-60 години. А тук има чудовища. Тука, какво тука... са ви разказвали възрастните? Ами казаха, че това езеро е било рая. Това е било най-доброто, най-хубавото езеро от всички. Всички са идвали тук да луват. Да. И имало всичко. Реално всичко е имало. Това е най-голямото, ако нали, махнем папурите, става най-голямото в да. Южния парк. И с май най-много, най-голяма дълбочина май. И като цяло е било най-хубаво за риболов. Да. И наскоро, при 2 години, един наш приятел, дядо Павел, който ме научи да лова, тук на плувка каза, че е закачил някакво огромно животно. Мисли, че е шаран, но му е скъсал. А тук може да стане същия рай, както е горе на лилиите, ако това нещо се изчисти. Защото тук е цялото е обрасло, както ти каза, най-голямо. Интересно е тук, че загиват много обитатели. А освен рибите и това, аз лично съм виждал див заек, а приятел ловджия е виждал лисица много рано сутринта в 4-5 часа. То не е много странно, защото ние в Германия имаме лисица, така че. Но заека ме изненада наистина. А има и няколко вида костенурки. Аз съм виждал блатна. Аз съм и фащал блатна. Блатна, нали? И червенобуза. Европейска блатна костенурка. Червенобузите са проблем, защото те са инвазивен вид, заради това ги забраних. Yeah. Защото всеки си ги пуска тук, но има доста обитатели. Вие какво бихте предложили парка да се подобри? Най-вече да се изчисти просто. И да се види нещо по нивото на водата, защото това езеро, както казахме, то пресъхна. Това се оправя лесно, там горе трябва да се сложи просто по-мощна помпа. Това ще го изговоря, въпросът е друго. За реката хвани пусни да се направи режим, също и за езерата. Да, и за езерата, да. Такива, дето е забранен риболов. Да, нещо, табели, както, да, на, както табели. На Искър. Така че да превърнем Южния парк в още по-голям рай, така че да могат да идват още повече деца, които да се зарибяват и дай Боже да ни представят на световното, както вече имаме такива представители. Сега ще ви кажа една интересна история. Преди 100 години, когато за първи път ме снимаха, беше нелепо. Видях прасе, домашно прасе в Южен парк. Тръгнах да го подгонвам и го гоних. Беше излязъл някъде от къщите, точно преди Коледа. Това беше най-невероятното животно, което съм виждал в Южен парк. Сега се намираме на осмицата. Това ми е любимото гьолче. За съжаление и то образ пълно, а тази част никога не съм е виждал.
Тук, помежду другото, имаше една снимка от 70-та или 80-та година, която е изцяло чиста, човек. Даже са идвали да се къпат, толкова е бил чист този гьол. Тук всъщност хванах златна рибка. Невероятна изненада. Риба кой, хора? Дет се вика златната рибка. Уникална рибка с много, дълга опашка. Наистина красива. 100% някой я е пуснал и е пришелец. Чакайте да я върна. Обаче интересното е, че е излезнала в плиткажа. Явно да се топ. Явно някой си я е пуснал. Имаше много щуки, бабушки и има един огромен амур. Не знам дали сте чували за него. Да, чували сме. Даже аз съм го и фащал. Фащал си го или си го закачал? Еми, закачах го, извадихме го, почина да скача и го изпуснахме, снимка нямам. Нямаш. Но извадихме на брега реално. Колко е голям според тебе? Еми, сигурно беше към 4 кила някъде, да. Може и повече да беше. Аз съм виждал огромна риба, е да. Така. А докато си лова каракуди изведнъж мина, видях го, а каракуди си ловях по 5-600 грама, тогава бяха хубави. И той амур излезна, махнах тежи, тогава бях на плувка, махнах тежите, сложих едно е такова парче хляб, голямо. Отгоре само да си. Да. И той, и той го взе, да. И да. Аванся. Тогава бях най-скво с тенкара. Бях каракуди с тенкара, да. Но той е оттам го извадих, няма накъде да мърда. Да. И бях с много дебело въкно тогава, защото за каракудите големите. И беше много, много хубаво. Знаеш, че ми казвали, че тук има, имало е риби, кой обаче са ги изяли. То заради това е хубаво да е хвани пусни, ако изобщо се разреши риболова, но на реката смятам, че уникално място може да се превърне. Да. Както парковете в Англия, така да стане и тук. Добре, момчета, да отиваме към следващия гьол, който всъщност ми е още по-любим. Е, това на мен ми е любимото място. Тук съм се учил да водя лоукъри. Едно цяло лято съм убивал щуките на лоукъри, понеже гьола е плитък. Най-много щуки съм фащал на това място, по-навреме щуките изчезнаха. Аз съм виждал щука буквално 7 кг и половина хваната от тука на попа. Има бели риби, хващани 6-7, аз ги имам на снимка и то 40 см. Е такива. Да. Шарани има също така, както и каракуди, черно перки. Носи се легенда за един шаран с изгоряла перка, понеже е много плитко. И отгоре слънцето му пече перк. Аз съм хващал платика, която плуваше е така настрани като калкан, човек. Е така платика имам. Да. Но това е най-красивото езеро. Реално то пълни всички езера надолу, които бяхме преди малко. Да. Да. И трябва да се отпуши и да се сложи такава помпа, която да има по-голям дебит, така че да никога да не пресъхва и да може да захранва другите. Ще се опитам да вкарам този проект в общината. Оказва се, че имам познат, който може да говори с общината. Ние да се опитаме да се преборим, това да стане едно прекрасно място за риболов. Както по реката, трябва е толкова малко, реално ние не искаме пари от общината. Дет се вика, аз ще го зариба с собствени средства и с средствата, които получавам от твичерите, от YouTube канала. То си е прекрасно и сега, просто трябва да го направим още по, защото тук има и тегави условия. Тук веднъж на въртележка хванах едно портмоне, вътре с лична карта, с карта за ловене, вътре кутия цигари, беше цяла чантичка на Армани, но без пари. Какво прави тая чантичка и не посмях да мятам повече, да не извадя нещо още по-странно. Така че парка пази своите тайни.